Темата с министър-председателя, кой е първи, кой е втори, вижте, нека да ви кажа много ясно, че аз не съм се променил. Не съм под сянката на никой и не считам, че когото и да било в тази държава или който и да било би могъл да прави сянка на когото и да било. Такъв какъвто бях като министър, съм такъв и като президент. Разбира се, аз съм един много търпелив човек, добър човек по душа, но имам кауза, имам стойности и ценностна система. Може би това се пролича и с казуса Марковски. И на 200 км от нас, от другата страна на границата, имаме проекта Скопие 2014. Имаме също така очевидно антибългарска кампания, която вече протича в точно толкова много години. Затова ние сме голям приятел, подкрепяме, но не на всяка цена, и сме казали категорично, че разбира се очакваме декларацията за добро съседство, която българската държава и македонската държава подписаха през 1999 година, тази декларация за добро съседство да се спазва. Ние имаме документ. Този документ, за съжаление, по доказателства, с които ние разполагаме, не се спазва. Очакваме отговорни действия от нашите приятели от другата страна. Нямаме проблем с обикновените хора, никакъв. Но, за съжаление, политиката в момента в Скопие, според нас, трябва наистина да направи своите изводи и да промени посоката. Да се спре антибългарската кампания, да започнем да работим заедно и, разбира се, да спазваме декларацията за добро съседство, която е подписана в далечната 1999 година. Толкова е просто три елементарни неща, които ние очакваме да се случат. България в продължение на много години е подписала не просто само такива декларации ги изпазва, но ние имаме договори за добросъседство с Турция, с Гърция, с Румъния. Елементарна европейска практика. Така че ние бихме искали тази декларация за добросъседство да бъде обърната в договор за добросъседство.